Ние нямаме традиции в събитийния бизнес от те наистина 40-50 години, които всички разправяхме комунизъм. Съответно ни изява и целият събитиен бизнес. Нямаме традиции как се правят нещата професионално и включително и ние от самото начало почнахме с големи импровизации. Много неща сме ги учили движения, откакто се появи интернет в интерес на истината, така доста неща видяхме какво се прави по света, но като цяло ние имаме още много да гониме. Още спомням началото, беше им предложено да се върна в България да правя бизнес от моите шефове. В Давос на икономическия форум беше още 2000-та година и трябваше ми една нощ да го реша и сутринта събудих се и казах да, аз съм готов да ставам предприемач в България. Хвърлям се в играта и така вече 12 години. Нашата цел като хора, обслужващи събитие, клиентът да остане с един незабравим спомен. Цялата тягостна много често и много напрегната, стресирана ситуация по никакъв начин да не се прехвърли на клиентите. Почнат ли да виждат гафовете, значи сме заминали. И както е в нашия бранш, може да направиш 1000 събития успешно и да не получиш признание. Направиш едно събитие лошо, ще разбере за него цяла България. Работихме върху 5-6 проекта едновременно и ни беше ужасно трудно. Сега има моменти, в които обработваме едновременно 20, 30 и повече проекта и никой от тях не трябва да бъде неглижиран за сметка на останалите. Постепенно нещата се нареждат, работата се разпределя по екипи и едно събитие влиза в своя нормален ритъм. Минаваме всички етапи – подготовка на проект, техническо одобрение, предаване на бюджета и на проект към клиента, одобрение от клиента, подготовка на събитие. Когато нещата влезнат в нормалния си ритъм, тогава вече съм спокойна и знам, че ще се случат както трябва да се случат. На първо място разчитам на професионализма и на уменията на екипите си, в това число абсолютно всички, сценични, технически, дизайнерски, осветителски и разбира се на хората, които оглавяват нашите отдели. Абсолютно на всички, без изключение, имам пълно доверие и знам, че няма да ме подведат. Да бъдеш най-добре подготвен, трябва да имаш най-много предварителна информация за едно събитие. От нея зависи най-много за добрата подготовка за събитието. Значи колкото по-рано имаш информация от отдел продажби за детайлите по събитието, толкова по-добре можеш да подготвиш екипа си, съответно на определения брой хора, доставките за самото събитие, като храна и напитки и така нататък. И най-ключовото е да имаш повече информация в подготовката предварително. И колкото по-далече съответно от деня на събитието имаш, толкова по-успехът ти е гарантиран. Ако започнем с VMware, може би едно събитие е рекорд, защото имаше над 70 човека екип, които работеха по него, техници, сценични работници, оператори, така нататък. Доста трудно събитие, което се планираше много дълго, може би повече от половин година, с много конфликтни точки по отношение на проекти, на координация между екипите, но в крайна сметка може би едно от най-успешните събития, което сме правили. Мога да кажа, че беше едно от най-големите предизвикателства за всичките екипи в Special Events Group, не само в София Event Center, защото трябваше да има доста синхронизирана работа между всичките отделни екипи и също мащабно беше доста голям. Мога да кажа, че беше за София едно от най-големите и трудно организирани събития. И то ни даде доста опит и увереност за следващия етап от развитието на служителите в София Event Center. Джеймисън Златна бленда, едно от първите събития, които бяха телевизионно заснети, бори се в категорията събития на годината тази година. Също интересно събитие, тъй като беше първото, при което ние имахме комуникация с телевизионни екипи за тази локация и имаше доста също интересни и нови точки. Coca-Cola пък за мен беше много добра симбиоза между стандартните и обикновени тренинг събития или конференции
плюс завършването с гала вечерята, която също беше доста интересна. Общо взето на Coca-Cola ние показахме изцяло възможностите на залата по време на гала вечеря, като проекции, сервис. Microsoft безспорно е едно от тежките събития всяка година. Прави се от екип професионалисти. Предизвикателството беше окабеляването на над 200 точки жичен интернет за много кратко време. Ние сме в една постоянна борба с времето. Непрекъснато се борим с някакви срокове. Борим се с срокове за предаване на бюджети, борим се с срокове за предаване на проекти, борим се с времето необходимо за монтаж на едно събитие и реалното време, което ни е отпуснато от клиента или от локацията. Живеем на пълни обороти, 24 часа в денонощието. Така че стресът определено е част от ежедневието. Колкото повече събития имаш, толкова повече критични ситуации имаш. Тук става въпрос не само като бройки събития, ами всяко едно събитие изисква определен брой техника. Примерно в VMware се изискваше за едно денонощие 24 часа 3 пъти да се смени сета на залата. Това означава, че трябваше да си направим така сметката, че хората да работят, т.е. да има свободни хора, които след това да прередат залата, след това пак да има хора, които да работят, пак да има хора, които да прередат залата. Това, което ни беше притеснено най-много, беше времето, защото за VMware трябваше за 8 часа да направим 8 зали в бета и това беше доста сложно изпълнимо и трудно изпълнимо. Когато след едно супер тежко събитие, което е било на косъм да се случи, когато всичко се случи перфектно и видиш клиента колко е доволен, тогава просто чувството не може да се сравни. Страхотно е. Тогава знаеш, че всичко си е струвало и че всичко си е заслужавало, всички жертви и стресът, забравяш за него. Уникалността на залата е свързана с технологиите, които се използват, техническите средства, тъй като на другите места не могат да се постигнат такива събития, каквито се правят тук. Нещата са различни от събитията, които сме свикнали да виждаме и да се случват на пазара като цяло. Ние се опитваме да преобърнем мисленето на хората и да създадем едни по-различни и по-интересни събития. В продажбата на София Ивент Център много важно място заемат техническите параметри.
И поради тази причина, за да се случат всъщност нещата така, както клиента си ги представи или така, както ние ги възприемаме и ги предлагаме, трябва да се опише всичко много детайлно. Нещо, което клиентите не са свикнали да виждат, но ние тепърва започваме да променяме мисленето им. За нашите клиенти става много по-лесно. Обръщайки се към нас, те получават обслужване от един доставчик. Реално по този начин си спестяват стреса да комуникират с много доставчици и това да им провали събитието. Обръщайки се към нас, те получават обслужване от А до Я за тяхното събитие и реално това бихме могли за момента на пазара да го подсигурим само единствено ние. Претенциозни клиенти имал съм. Почти всички или поне половината и повече от половината са претенциозни, бих казал. Как намирам решение? В общи линии аз им огаждам на клиентите. Докъде бих стигнал? Далече бих стигнал, стига бих жертвал така моето време, моите нерви, стига това да не натовари много екипа. Може би там ще се замисля вече, ако ще натоваря много екипа и колегите, може би ще се опитам с клиента да се разберем по някакъв начин. Клиентите трябва да са претенциозни, като това нас ни прави по-добри. Всъщност ние не им огаждаме, ние им помагаме. Услугите, които предлагаме, са много, постоянно ги обновяваме и добавяме нови неща към портфолиото си. И ние им помагаме, така че задавайки тези нещата към нас, реално да получат най-добрия продукт и най-доброто събитие. Хората разбират, че всеки един детайл е важен и все повече се набляга на този аспект от нашите оферти и от това, което ние предлагаме в София Event Center. На пазара в България, в събитийния бранш няма друга компания, която да предлага all-in-one услуги. Всичко да се съчетавам в едно. Това ти спестява на първо място страшно много време. Всеки, който е организирал едно събитие, знае, че нашата работа е основно в детайла. Преди да започна самата да се занимавам, се чудих какво точно правят тези хора по нощите, като трябва да организират едно събитие. То е елементарно за на техниците, на кетеринга, на декоратора. Те идват и то просто се случва. И когато започнах да се занимавам преди години с това, всъщност съзнах, че те до по нощите правят детайла. И ако нямаш поглед, ако нямаш усещане за детайла, ти просто не можеш да работиш това. По мои наблюдения и изчисления са 3 до 6-7% хората, които работят с детайли. Това са хора, които много рядко биват оценени по начина, по който трябва, но пък в тия кратки, малки проценти стига ти да оценят малко хора, за да се почувстваш по начина, по който трябва да се почувстваш. Ще ви дам един пример, с който София Event Center се отличиха много сериозно в нашите представи и в нашата гледна точка към тях. Беше миналия месец и представител на София Event Center се обади в нашия офис и каза: "Здравейте, Бонанза! През изминалия месец работихме много и постигнахме хубави резултати, доволни сме от това, което се случва и сме доволни от начина, по който вие работите. За това сме окей и заповядайте, нека завишим фактурната стойност на услугата, която ни доставяте и това да бъде един комплимент от нас към вас." Това нещо ни се случило може би 2-3 пъти, като в останалите 2-3 пъти това са били частни клиенти, а не корпоративни партньори. Ние работим с СЕК повече от 9 години и това, което е най-характерно за тях, че те непрекъснато се развиват. И никога не са били стационарни, щастливи с това, което са постигнали и винаги има нещо ново и още по-ентусиазирано, което те да искат да представят. Предстоеше ни събитие, което съвпадаше с много други събития, които правихме в продължение на една седмица. И това беше с малко по-малък приоритет, в сравнение с другите неща. При което се оказа, че един ден преди започване на събитието, ние тотално сме пропуснали да осведомим СЕК, че ние ще правим такова събитие с тях. И по спешност се направи щанд и се изпратиха хора във Варна,
които да построят щанд, които да осигурят поддръжка на конгресна зала, за да бъдем ние успешни за пореден път. Но смятам, че ако те имат инфарктни ситуации с нас, това е една от тях. Трябваше да правим превод и през нощта се направи тази техническа проба и нямаше проблем с преводната система, защото нямаше какво да й влияе. На другия ден обаче имаше голяма изненада, когато се оказа, че няма как да работи този превод, защото инфраред приемниците се влияят от инфрачервените лъчи на Слънцето и съответно заглушават аналоговата система на винка. За такава цел трябва да се използва дигитално, но по това време още даже не бяха разработени тия системи. Една огромна конференция спасихме с консекутивен превод, в смисъл излезе си преводачка отпреде на микрофон и преведе на абсолютно всички други, които бяха навънка. Който разбираше английски, разбра. Това е положението. Така със смесени чувства си го спомням това, малко със смях, малко с разочарование, че някои неща не сме ги предвидели. Special Event Group does make a difference. For me, with their flexibility, punctuality, and the consistent service level they provide in order to make the events a success. And talking about the relation between Hilton and the Special Event Group, I believe we established a very efficient and open communication on each level of the organization, and which our customers are benefiting on the end of the day with a successful event. Имах нужда да представя нещо ново, различно от моя творчески образ. Исках да покажа класа и надграждане. И всъщност това се случи именно в момента, в който записах моя сингъл "Играя стилно" и исках видеореализацията му да е нещо, което наистина е трудно постижимо за условията, в които ние творим. След видеореализацията на "Играя стилно" направих премиерата му именно в София Event Center и тогава представих един камерен акустичен концерт. Звукът беше невероятен. Аз лично се чувствах по-добре от всякога и благодаря с цялото си сърце за тази висша класа в професионализма, която целият екип демонстрира. Лично за мен да работя в София Event Center е удоволствие и предизвикателство най-вече. Мисля, че за една година той успя да създаде от нас доста сплотен екип, дори мога да кажа приятели. Забавляваме се доста често заедно. Ако няма стиковка между екипите, няма събитие. Прекрасни хора, екип, който може би е най-добре в България и който не бих заменил. Ние не налагаме правила, не казваме да направи го на всяка цена и трябва да стане така. Аз очаквам моите колеги, на които съм доверил, че разбират от професията си, да кажат нещо дали може да стане или не. Тоест, ако те кажат, че не може да стане, значи аз казвам на клиента не може да стане. По принцип, опитваме се никога да не казваме думата не може и няма, но винаги има изключение. Но като цяло имам пълно доверие в екипа си и се слушам в тях. Това, върху което бих акцентирал, е изключителната и добре подредена корпоративна култура, която прави самата фирма така на едно световно ниво, бих казал. Веднага ми идват на ум следните неща: професионализъм, внимание към детайла, гъвкавост. Нестандартност, стил и сигурност. Точност, коректност, бързина при изпълнение на заданията, които имаме. Коректност, креативност и комуникативност. Това са трите фактора, с които се различава София Event Center.
колегите от СЕК виждам един пламък в очите, който притежават само хората, които обичат работата си истински, за да се справим с ежедневните премежи, през които минаваме. Определено, че трябва този пламък на лудост в очите, който виждам и в тях. СЕК е мой живот, моята душа, моето измерение. В момента всичко, което дори личния ми живот, всичко е свързано с СЕК. СЕК е това, което стои между мен и жена ми вечерно време, като лежиме на леглото и работим двамата на лаптопите. И СЕК е това, което ставам, измивам си зъбите и почвам да мисля за него. Но казвам и за добро и за лошо. Не винаги само добро. Това, което ми липсва е да спра да мисля от време на време за СЕК. Paradise Center е уникален, многофункционален комплекс, не толкова своята архитектура и концепция, но и своите интересни наематели. Един из тях е София Ивент Център. Ми повервахме ихния опит и професионализм и сега ние сме най-актуалната дестинация за събития в България.